Здравейте, градинари! Ние сме Петър и Албена от градина Томатина. И днес, в последния ден на месец март, се занимаваме с някакви довършителни работи по градината. Почистваме лехите, обогатяваме ги малко с така чаканата естествена тор и се наслаждаваме на хубавото време, което за края на март е направо страхотно. Всичко цъфти, отвсякъде мирише на цъфтящи дървета, на цъфтащи цветя, цъфтящи, но моите лалета май няма да цъфнат тази година, защото ги преместих, но нищо, те ще запазят за до година. Аз се занимавам с почистването ето на тези лехички, краставичните от миналата година, които се снабдиха с голямо количество трева, заради това, че на есен слагаме листата, които падат от ябълките, от сливите, ги слагаме върху лехичките, за да може, ако има някакъв живот в тях, да се запази. Имам предвид някакви гадинки, такива полезни червичета. Но ето, че се здобиваме и с много трева, защото с тези листа събирам заедно с тях и сухи треви, и с семена. И наистина запазват се гадинките, но се внасят и други, които не са толкова полезни, а за тревата да не говорим, че става като ливатка. А трябва да изглежда ето така. Големите ни лехи в по-голямата си част сме ги подготвили вече. Даже сме засадили, ето тук има лук в тази лехичка и чесън. Половината е с чесън, половината е с лук. Следващата лехичка е с репички, които вече са поникнали. Те, понеже са по-студоустойчиви, няма опасност да измръзнат, ако нещо се случи, паднат температурите, падне слана. А ето тук моя парник импровизиран от счупената кутия за инструменти. Са ми поникнали някои от нещата. Има марула, зелена и червена. И другите неща, босилек разпознавам, има спанак, мангол да се вижда с червените стъбълца. И също така виждам, че нещо си е подхапвало. Но нормално. Някой си е намерил тук вкусна закуска. Лехата с грахта е малко съмнителна. Но това са първите неща в градината. Те си стари, не? От миналата година. Това е шивес, мащерка и моя любим невен. Това е нашата първа леха, която направихме. Абсолютно първата в градината, плетена леха. И в нея бях засадила риган, който вие, които ни следвате, знаете как всичко беше обрасло тук. Много всичко беше захванато от риган. Той е много окупиращо растение. Цялата леха беше. Ето тук вече е почти готова за следващите растения. Това е перлит. Това е такъв естествен минерален материал, който задържа влагата и също така прави почвата по-рохкава. А това е животинския компост, който ни го докараха миналата седмица и който е много, много добър. И много полезен за градината и за растенията в нея. Доста подхранва почвата. До тази леха още не сме стигнали. А пък това е лехата, която ще отстраним от градината, защото седи в нищото тук, пречи. И е много голяма, много пълна с почва, която я огъва. И просто не е мястото тук. И аз съм решила ето този всичкия невен, който се е показал тук, да го извада и да го пресъда по другите лехи. Защото невена е едно много полезно растение, освен че е много красиво със своите оранжеви, жълти, въобще слънчеви цветове. То е доста полезно растение, както за самата градина, да я предпазва от разни вредителчета. Сега ще ви покажа пешо как помага на нашия съсед да си направи също повдигнати лехи. Трябва да ви кажа и вие пробвайте, ако имате възможност, имат къде, да си направите повдигнати лехи, защото наистина това много облекчава работата, градинарската работа,
по-красиво е, по-удобно е, повече растения може да посадите в една такава леха. И става наистина много бързо и много лесно. Ето ги нашите майстори. Нямам микрофон. Чакай, аз ще приближа към теб, ако искаш нещо да ни кажеш. А, не, не. Бачкаме си тука, е сад, деко повдените лихи на съседа, ще ги видите. Знаеш как хубаво става? Еми да. Леко, няма да ти се вер. Няма начин да не става хубаво. И така, да се върнем сега към моя невен. Искам да ви кажа, че той е наистина едно цвете, което има страшно много качества. И то на практика е билка, която, примерно, от нея се правят етерични масла, които са много полезни за бързо заздравяване на рани, за изгаряния, а също така може да се приготвят някакви чайове и някакви излици, които помагат при разни такива спазматични болки. Също така е доказано, че невена помага при лечението на ракови заболявания, много добре се отразява и плюс това е естествен имуностимулант. Това е, нали, за невена, който ни помага на нас хората. Но невена също така помага и на растенията в градината, защото то е едно такова много привлекателно растение за всичките пчелички, медоносни насекоми, опрашващи насекоми. И за да бъде привлекателно за тях, голяма роля играе неговия цвят. Оранжев, жълт, знаете колко е красив. И затова е хубаво в една градина да присъства и невена. Другото, което е интересно за невена, че от него много бяга тъй наречената белокрилка, която е ужасен вредител по тези зеленчуковите култури. Другото, което е привлича, ако го насадите сред зеленчуците в лехите, ще привлече листни въшки, разни пеперуди, разни гасеници. Те ще ходят предимно по невена и така ние ще можем да разберем, че имаме такива вредители в нашата градина. Ето е моята днешна занимавка, но освен това помогнах на баща ми да укроиме лозницата, защото определено почнахме да закъсняваме малко. Но мисля, че все пак влезнахме в някакъв норматив за времето за лозницата става дума. А тук, ето тези треви, искам да ги махна всичките, колкото се може по-дълбоко. За да може да е чиста лехичката. Ние също така сме направили доста разсад за цветя. Много ми се иска тази година наистина да успеем да направим по-цвет на градината. Освен зеленчуци, да бъде и цялата в някакви цветя. Шарен, имаме синче, латинка, които вече поникнаха. Естествено вкъщи на разсад. Оградата искам да я разкръса този път с друго цвете. Охо! Готови ли? Да, 25 минути. Какво 25? Една леха е такава, от началото до края. Е, браво на вас! Аз викам за 15 минути, ама послугвам малко, 25 саса. Ей, 25 е добре, какво говориш? Аз 25 минути само съм отая тук по двора и то занимавам също роти. Като то какъв точно е размера, няма никакво значение, защото все толкова. Аз ще дойда с вас да видя къде ги слагам. Да, по-голема, по-малка, пак за толкова време. Ай, има и кучета са в двора. Хора, пазете си. Ужас. Ти са. Не ги познават вече. Не, бе, 20 минути и не може да такова, само ще се занимава с кучетата.
Сега вече не ме интересува къде ще слагате лехата. Хич, аз така си мислех. Айде, Лора, Манчо, ти чете на там. Лори! Е тази страна, ето, отгоре. Ето е, Лора. Толкова е красива. Най-красивата, най-най. Ето го и Манчо, нейното брат. Тоест, като обърнем, ти трябва да ходиш натам. Трети Манчо, Лори. Манчо, Манчо, Манчо. Не, обратно. Обратно. Да, чакай. Не, високата отгоре. Абе, Лори. Високата отдолу. Да. Добре. Сеши се. Много симпатично ще стане. Пускам. Супер. Сега ще си ги навигирам. Ще си ги оправим. И ще видим последната колко ще направим. Но последната горе-долу ще е същата, защото... Ето е градина Томатина от другата страна. На ограда. Сека ли? А тук Пепи ми се върза на дивотиите. Нали, освен тумбергията, която искам да върви по тези колчета, долу едни малки такива лехички, за да мога да сложа някакви ниско растящи, цъфтящи цветя. И тук, понеже решихме, че се е случило нещо с нарцисите и че няма да поникнат, сложихме това отгоре. Обаче ето, че даже един е цъфнал нарцис. И тук някъде видях още няколко, че ще избият. Ама така. Така че си представям много цвет на нашата градина. Пък дано да се получи. Лека по лека става все по-хубава и малко от малко по-подредена. Готови ли сте с лехата? Да. Само че още една трябва да направим, като нека да си подравните, да видим последната колко да е голяма. Ти какво си чопкаш тук? Еми е тези тревички. Нали имах намерение да ги изчистя всичките лехи, ама няма да успея. Аз това разказах току-що, че кроих лозница и какво ли още не. И няма да имам много време. Е, тук отгоре ще сложим, Бени, такива засенчата мрежа и мрежа срещу градушка. Е, тая летва я качих само да видя как ще стои. Ми да, това ще е много хубаво. Много ни грее. И то август месец специално, ама много е силно слънцето и поизгарят листата. И на домати, и на краставици, тук са краставиците. А пък и някоя градушка така, ако падне да спаси каквото... Ама то трябва да си направим и нагоре по лехи. Нагоре на всяка една леха. Да си е перманентно. Та трябва ще... Можеш и легнала да я върши тази работа, ама нека си. Ще я пребориме тази трябва. Тогава това аз допуснах грешка. Каква? Мисля, че не пресях пръста тогава, когато ги пълнех. Пък аз моето такова беше, че моето предположение, че с листата сме вкарали много семена. С листата па вкарахме изключително много семена, у нея па специално лехите. Ма ти си ги показвала, сега няма да се повтаря. Дето гледахме пипера там, викам сега ще ги мълчираме, майко, стана страшно. Не, аз показах тая, дето най-накрая ти ми я изчисти от ригана, дето ми беше завела тая билка цялата леха. И сега вече риган не ни се гледа въобще. Еми аз все пак оставих, ама е отвънка, е тук до малката градинка. Точно така. Портата. Не в лехите, някъде отвънка. Еми да, виж какво става. Поне материал за компостера създаваш. В изобилие. Аз понеже много съвестно искаме така, ако може всичко да измъкнем, а то естествено. Ма то така трябва, аз съм такова, ще проверявам, нали знаеш? Знам, да, всеки път ме проверяваш. Глупости на търка. А това какво е тук, я да ми кажеш веднага. Това са тези, дето ми наричаш градинарския клошар. Да.
Това е или е целина, или е това, дето не му запомням името на рибата, дето слагаш. Девисил. Девисил. Едно от двете, много хубаво мирише, подправка е, но от миналата година. И той пешо ми се смее, че оставям неща от миналата година и не му дам да ми ги изкорени. И че това било, какво беше? Клошарско градинарство. Да, си градинарски клошар. Так трябва да сме по-точни. И защо като нещо си е живичко и си е оцеляло? Ами защото променяме концепцията, променяме лихите, оправяме, робиме, чистиме. Ми добре, да, добре, ти си роби, не се съобразя. Няма, това, няма. Аз ги оставям тези неща, защото им се радвам, защото са или първите поникнали, или те, които са оцеляли от зимата, единственото зеленко нещо в градината, и затова ги оставям. А иначе концепцията ми е ясна. Значи подготовката за градината ни върви с пълна пара. Някои от вас вече сте си засадили градинките, само че навсякъде е различно. Е, в момента правя една, там съм се хванал, една повдигната леха, последната повдигната леха не направена, с която да продължим ето тук празното пространство, което се освободи след като махнахме една плетена, която нямаше работа тук. Ето тук някъде ще стои, тя е с този размер. В нея ще има цветя. Според мен и според Бени, такива понесени намеренията. Защо засаждаме по-късно? Значи в групите във Facebook ми прави впечатление, съвсем скоро се случи, някой пита кога да засадят тиквата в градината. И се почват съвсем различни мнения, просто невероятно различни. Един вика на Благовещение, се съдят тикви. Друг вика, няма такова нещо, след 6 май се съдят тикви. Значи в едни краища на България, вероятно на Благовещение се съдят тикви, в други обаче не се съдят тикви. Например, при нас не се съдят тикви толкова рано и каквото и да било, защото падат късни слани. Та просто навсякъде е различно. Няма... Едно с едно място из България еднакви. Дори в нашето село имаме такъв един феномен, че ние сме на края на селото, в центъра на селото ябълките цъфтят две седмици преди нашите ябълки. Да. А наши като те чух, че говориш нещо за тикви, тя майка ми, сега си говорихме с нея, ми показа някакви семки от тикви. И каза, че ще ги засади, ама още е рано, да не каза точно кога, и въпреки, че нали ще ги засади по-късно, пак ги слага по тези големите бутилки, пластмасовите изрязаните, отгоре слага известно време, такова. Откакто сме градинари тук, най-късната слана, която сме имали, била на 14 май. Ужас и безумие. Ужас и безумие. Хората берат червени домати. Да, към да. Да, така е. Так, като питате така някъде в социалните мрежи кога се прави нещо, не вярвайте на 100%, а всъщност трябва да попитате и да видите съседите ви. Бабите питайте. Бабите питайте в селото. И то съседите баби, не бабите в центъра на селото. Примерно при нас там е едно, тук е друго. Ако не искате да ги питате, поне ги гледайте. Ходят ли бабите, копкат ли си с градината, съдат ли си нещо, това е вашето време. Не каквото ви казват хората в социалните мрежи. Дори да са някакви специалисти, разбирате ли, агрономи и така нататък, не вярвайте на 100%. Още един пример. Джанките при нас са нацъфтели всичките. Сега тук е супер далече, но ето, ето. Бели цветове, не знам дали ги виждате от слънцето. Това, че цялото село е цъфнало. И той е цъфнал сега в София преди 3 седмици. Горе-долу 3 седмици е разликата между цъфтежа на джанките в София и тук. Да, Бени? Виж? Аз сме само на 40 няколко километра от София. Ох, майко! Виж какво си намери. И сега там ще си живее. Пак същото. Браво, бе. Ама не, бе, майко. Като си правим лехата, всичко си действо на се много няма. И така. Те си може да ги преместиш. Ако наистина диве сила, на мен много ми приличат миризмата. Наистина не мога да я разпозна между целина и диве сила. Особено... Че е такава листна целина. Ми може. Дето не прави глава ми. Аме, не знам, не знам, направо не знам. Значи като поне така много обичам да готвя аз някакви рибени неща, супи и така нататък. Целина. Да. Угу. Точно е целина. И миризмата ми се припокрива между целината и девисила на 95%, например. И
А пък като я хвана, бери така да кошарства из градината и да ми остава някакви нещица по лехите, дето много искам да ги махне и я карам ето тук. Тя ми го е показвала това. Това е от миналата година, това е от миналата година, тук е насадила нещо е така, в някоя лехичка на редчета да ми ги слага. За красота. И слуша, какво да прави. Ей! Пак ли за мен нещо се разправиш ти? Да! Ама Невенчето, видя ли как съм го разсадила тук? Да, живо, здраво, Невенче. Да, във всяка леха. Да, ще мина и по другите лехи, но във всяка ще има и така от двете страни. Не по дължина, а по ширина на лехата. Да. Цък, може ли от едната страна? Задължително, много такова помага. Много помага и за доматите, и за другите. Да, ама аз тази година наистина съм решила. Четах някакви такива рецепти за... Значи може да се прави чай от Невен, може да се правят някакви масла, които са такива лечебни. Може да се прави салата от Невен. Аз изобщо не знаех, че венчелищата на Невена са ядливи. Но там, където четах тези всичките истории, защото имаме много Невен и трябва нещо да се направи, поизчетах някои неща, трябва да внимават хората, които имат алергии, да внимават да не би да имат алергии към Невена. Защото е такъв алергетик ли, как се води? Представиш ли си? Алерген, да. Трябва с внимание да се подхожда към това. Да, като в менюто на ресторантите алергени, глутени и така нататък. Ами да, така трябва. Ей, това беше от нас за днес. Ние продължаваме си чопкаме. Ако видеото ви е харесало, дайте по един палец нагоре. Видеото ли казах? Видеото. Дайте по един палец нагоре, абонирайте се за канала, споделете с приятели в социалните мрежи и... И до нови срещи!